Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео. Ден 2 от Harding Cup. За тези от вас, които сте гледали предишният клип, знаете, че с Freshers отборът на UCD, този на първокурсниците, дойдохме да играем така наречения Harding Cup в Galway и този турнир се провежда само за първокурсниците, така че това го прави една идея по-специален, защото играчите могат да участват в него само веднъж. Така че ако сте гледали предишният клип, вече знаете какво се случи. Ако не сте, тук някъде горе ще има линк, където може да го последвате и да гледате преди този клип всъщност. И сега е време за полуфинал. Днес играем с Trinity от 2 часа. Така че ето това ни е програмата за деня. Общо взето сега имаме закуска, после в 11:45 събираме и потегляме за мача. Като вчера имахме автобус, днес ще трябва да си намерим друг превоз. Мисля, че с такси ще отидем. Но утре пък ще се приберем живот и здраве с купата с автобуса обратно към Дъблин. В предишният клип пък пропуснах да ви покажа и екипировката, която ми дадаха. По принцип, когато даден играч запише в този отбор, трябва да плати сума, за да му бъде дадена екипировка и да се оправят административно документите. Като на мен не ми бяха дали такава екипировка, защото бях треньор и това е доброволна работа общо взето. Но сега, след като дойдох тук като играч и трябва да съм с съответно всички да сме еднакви, ми дадаха и на мен такава екипировка и ето тя е на марката O'Neills, като честно казвам е доста хубава. Има две фланелки, една по-официална и една, която е на мен. Това се води официално горнище, има едно доста хубаво якенце. И това, което е на мен, това се води тренировъчно. Тениската долу също е тренировъчна и има един анцук. Така че екипировката също е на доста добро ниво, както и цялостната организация. А тази сутрин, тъй като все пак сме и далеч от Дъблин, не ходим на университет, трябваше да стана малко по-рано и да свърша малко работа за университета, тъй като изпускам лекции, изпускам лаборатории, упражнения. И това също трябва да се върши, двете трябва да вървят ръка за ръка, разбира се. В крайна сметка преди всичко сме студенти. Така че да, станах, свърших малко работа, прегледах някоя друга лекция, някое друго видео. И сега отиваме на закуска, след което се готвим за мача. Limo's goal scoring meal. Oh, hopefully. Yeah. He's making flowers. Yeah? Danny, you better score another two today. Another two. Oh, what is that? What's that, yours? Pancakes. What's that? Pancakes. A vlog. That is unreal, man. Вече сме на стадиона, сега се играе другият полуфинал. Има може би около час, час и 15 до началото на мача, тъй че да, айде, UCD! Come on now, yeah? Don't mind these guys, play our game, that's all the matter. Yes, they're a bit scrappy, whatever, that happens. Today, no recovery, let's just go at it. Right, in their face, on the ball, off the ball, nothing else, forget tomorrow, forget yesterday. This is a game of football, all of us are good footballers. Be hard, be aggressive, right? Come on now, yeah, take it. Come on! Yes, Alex, that's it. Hey, come on. Hey, you should be sharp. Come on, lads. Focus, sharpen up. Up, up. First ball.
Yes, away, away! Yes, again! Squeeze, squeeze! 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 Yes, go, go, go! James! Hey, Alex! Alex! Up, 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 up! Up. Keep on! Keep on! Squeeze, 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 squeeze! Arbi, be! Ah, what a team, normal, isn't it? Sean, Danny! James, in the middle! In the middle, James! Yes! Okay, stay with it. You have this, Harry. Big one, big one, big one, big two. Squeeze together! Yeah. Ah! Yes! Come on, boys, last one! Danny, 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 go, go, go! Right, go right! Втори ден в Galway, втори матч, втора победа и утре сме на финал за Harding Cup. Много така изстрадана победа днес срещу отборът на Trinity. Поведахме с 2 на 0 първото полувреме, след което малко преди края на първото полувреме ни изравниха от дуспа. Това беше единствената им ситуация за първото полувреме. Като отново, освен през първото полувреме, така и през целият матч държахме изцяло инициативата. За съжаление, просто малко така търпение в някои ситуации, прибързване ни лиши от това да реализираме повече ситуации. Но отново наистина супер раздавено от всички, бих казал, и много, така, много мъжка игра. Вече се усеща и, честно казано, и умора в момчетата, защото мисля, че в момента имаме цикъл, който е по-гъст дори от този на Ливърпул най-вероятно. Сега играхме в събота, онзи ден, имах матч вчера в понеделник, вторник днес, утре матч сряда и след това отново събота, което са 5 матча в рамките на 7 дни, така че нямаме и кой знае колко голяма дълбочина става съответно, така че определено тази седмица ще е доста натоварваща за полевите футболисти особено, но вярвам, че предвид, че този турнир е само веднъж, могат да го играят. Всички утре ще дадат най-доброто от себе си и ще изтискат последни сили за тези 90 минути, така че да можем да изковем всъщност победата и да се приберем с купата в Дъблин. Малко по-рано споменах, че UCD е отборът печелил най-много пъти тази купа, 21 пъти, като тук някъде ще видите и историята всъщност на победителите в този турнир, който се провежда от 1970 година, мисля, че. Аз честно казвам се чувствах доста добре също днес. Коляното не съм имал никакъв проблем, което е прекрасно. Единственият проблем е, че вчера на матча си ожулих жестоко отстрани бедрото, което е така едно от любимите неща за вратарите на изкуствен терен. Доста често срещано, бих казал. И днес имах така известни
притеснение, когато се хвърлях наляво, но в крайна сметка не ми се наложи въобще да се намесвам кой знае колко много. Някой друго центриране, основна игра с крака, така че много спокоен матч за мен, бих казал също така. И сега вече гледаме с нетърпение утре матчът, който предстои срещу UCC, University College of Cork. Финал и матч с огромен заряд, бих казал, така че нямам търпение за него. И да се приберем с купата и с медалите в Дъблин. Сега имаме вечеря, после малко свободно време и полеглата, за да може да се възстановим добре и да сме готови за утрешният матч срещу UCC. We're trying to find the laundry. It takes about like half an hour. Half a day, man. Half a day to find the laundry room. Being a coach is a tough job, huh? Is it? Yeah. One man show. Coach, kid man, nutritionist, what else? Yeah, life advice. Life advice. All in one. Oh my god. Laundry, finally. Yes. After 2 days. What is it? Don't mind that the two dryers are on like 52 or 53. I'm gonna have to come back in an hour. We'll do this. We'll just come back in this, which is 52 minutes. She's at my old place. By the time you come back, you have to come back again. It will take you probably 52 minutes to go back to your room and then... By the way, Cormac was part of the last team which won the Harding Cup. Yep. Come on, UCD. Come on, students. След вечеря пък трябваше да се занимаваме и с други организационни неща, като прането. Мак, старши тренерът, обикновено човек, с който ги организира тези неща и очевидно явно и той се занимава с тях. Но като много ръката шива е общо взето в момента. Но това е положението за него в случая. По отношение на вечерята, за разлика от обяда, беше превъзходна, честно казано. Имаше предястие супа и основно, от което можехме да си изберем 5 неща. Имаше свинско, пилешко, риба. Аз изех риба, тъй като отдавна бях ял и наистина беше ужасно вкусно. Така че да, грижат се добре за нас тук в хотела. Наистина условията са прекрасни и така има всички предпоставки утре да успеем да вземем победа в финала и да се приберем с купата. Така че за този клип това беше от тук, от Galway, с отбор на UCD и от мен. Така че надявам се, ако клипът ви е харесал, едно палче нагоре, ще се радвам, ще съм благодарен да споделите клипа с приятел и да се абонирате за канала. А в следващия клип пък ще разберете какво ще се случи на финала утре тук в Galway от Harding Cup. Така че от мен е това и ще се видим в следващото видео.